всеки проект ще много тяло, къде се разумее за тебе, брат. Когато взимаш от неговата смърт, нека това участие да донесе силно помазание, вдъхновение пред хората. Нека това твое участие да бъде за възпоменание на неговата смърт. Поглед дойде нашия Исус, който държавно се е ясно. Нека това да заздрави твоето тяло, да заздрави твоя дух в Христовия дух. Това твое участие да заздрави твоето служение и да утвърди дарната върху тебе. И не само върху теб, и върху твоето Бога. Нека ти даде нови песни, нека ти даде още по-силен и мощен глас, да хвалиш името на Бога, нека ти донесе смутение на твоето семейство. Без тебе нямам живот, всичко има от тебе. Има глътка. Без тебе нямам живот, без тебе нямам живот. Айде водата. Нека Бог да ви благослови. Алелуя. Радвам се, че по чудесен начин минава всичко това. Искам само за малко да изправи вниманието да прочета нещо, след като ще продължиме Господната вечеря. Има моменти в някои църкви, не знам от пристрастие ли е, от голямо любов ли е, наказваме децата си. Без да обмислим правилно библейски дали това правилно. Така че умолявам всички ръководители на църкви за спазване на вътрешния устав, който е напълно съобразен с апостолското служение и библейската доктрина. Това е уставът на Библията. Не е желателно да се кръщават деца под 16 годишна възраст, иначе могат да участват в църковни богослужения и нейни мероприятия, да бъдат научени да живеят по библейски стил на живот до тяхното пълнолетие, 18 годишна възраст, когато ще могат да направят правилният избор в своя живот. Не им слагайте хамот преди да са разбрали защо трябва да го носят. Създавайте условия за децата да се развиват в правилна духовна среда. Направете детски паралелки, хорови групички, да научат стихове, пиеси, така, да се научат какво да говорят на Христови празници, възможност за изява и добрите да се награждават, а другите да получават дълновидност за изява. Така че не е желателно деца. Сега, по новия закон, 14 годишна възраст, който има, може да се извади лична карта. Нека поне да спазваме този 14 годишен възрастов стил или прак, ако бих могъл така да си изкажем. От 14 годишна възраст, значи жените се развиват от 12 годишна възраст, а мъжете от 14. Жените по-бързо се развиват от мъжете. Те могат. Значи човек трябва сам да проумее, че прави завет с Бога. Има много от нас, които желаеме нашите деца да повярват, да се спасяват. Но ние им слагаме хомо, те са млади, не знаят какво правят, че правят завет, че това е устав, като това е равносилно като една банка. Едно е да направи договор с една банка и да тегне определен заем. След това той може да отиде да си играе, да си шлае, да си иска, да си ходи на където си иска. Но банкера или хората от поради ще търсят това дете да плати и да върне всичко с лихви. Така е при Бога. Не можем да заставим децата да направят завет с Бога. Те не знаят какво завет.
те трябва да се отричат от много неща, да приемат новият начин на живот. ще бъдат ограничени в много неща. Не знам защо го правят. Така че желателно е децата ни да навършат 14 годишна възраст и тогава да взимат водно кръщение. Да не говорим за Господното тяло или Господната вечеря. Това е страшно наказание на нашите деца. Така че ако някъде виждате някои пастири да прилагат това учение, това не е библейско. Осакатяваме децата ти преди да са проумяли, преди да са прозряли, че те ще станат мъже или жени в този свят и че Бог изисква от тях нещо. Така че добре е от 14 годишна възраст, било мъж или жена, да приеме водно кръщение, да се причестява с Господната вечеря и да бъде кръстен в Святия Дух. Амин. Амин. Аз никога не съм давал, нито съм дал водно кръщение, нито Господна вечеря на деца. Така че умолявам се това и тук да не се случи, а и желателно и на друго място да не се случи, защото ще напакостиме много на нашите деца. Преди да са озряли, преди да станат готови Бог да ги помаза, ние ще ги осакатим и няма да бъдат добри, по-дале пред Бога. Бог ще допусна проблеми и изпитания върху тях и тогава ще ни заболи. Така че вместо да ги осакатим, нека да им позволим те сами да се направят своят избор. Амин. Сега в Йоанна 19 глава от 33 до 36 казва нещо много важно. А Исус, когато прие отцет, каза: свърши се. И наведе глава и предаде дух. И понеже беше денят на приготовлението, за да не останат телата на кръста в събота, защото онази събота беше велик ден, юдеите помолиха Пилат да им пречупят пищялите и да ги вдигнат оттам. Затова войници дойдоха, пречупиха пищялите на един и на другия, които бяха разпнати с Христос. Но когато дойдоха при Христос и го видяха вече умрял, не му пречупиха пищялите. Обаче един от войниците прободе скопи брата му и веднага изтече кръв и вода. Знаете ли какво означава това? Земното раждане на църквата на земята. Пелесятница. Слава да бъде на Бог. Обаче един от войниците прободе скопи брата му и веднага изтече кръв и вода. И този, който видя, свидетелствува за това и неговото свидетелство е вярно и той знае, че говори истината, за да повярвате и вие. Затова това стана, за да се изпълни писаното. Неговата кост няма да се строши. И пак на друго място писанието казва: ще погледнат на него, когато прободеха. Амин. Нека тези, които са взели Господната вечеря, да се справят. А дякона, служителите, нека бъдат водени